Златоград е най-южният български град. Намира се в Родопите, в близост до границата ни с Гърция и е с население приблизително 8000 души. Градът има богато културно-историческо минало. Пазител на родопските традиции, съхранил християнските ценности през тежките векове. Наричан е с две имена по време на робството – Дъръдере и по-малко използваното Беловидово, заради белите стени на къщите в града. Освободен е от турско робство с 34 години закъснение, на 8 ноември 1912 година, когато редовна войска влиза за първи път в него. Нека се върнем назад, с един век преди освобождението на града, когато тук е живял един велик юнак на име Делю. От думите на местните хора и легендите, които все още се носят в града, знаем, че войводата от песента на Валя Балканска, Излел е Делю Хайдутин, е роден и живял в Златоград. Историческите факти за съществуването му са оскъдни, но въпреки това краеведа и писател Величко Пачилов с дългогодишни проучвания събира пъзела и написва книга за прочутия войвода и подвизите му. Делю войвода е напълно реална личност, съществувала в края на 18 и началото на 19 век. И има такива подвизи и е така свързан с златоградчани, та песните му се пеят и до днес, и легендите за него се разказват и до днес. А още повече в моето детство. Вечерите се разказваха интересни приказки и легенди, спомени. Пееха се песни и по този начин ние бехме по-свързани с миналото, отколкото сега. Като се проследи живота и дейността на Делю войвода, взаимоотношенията му с властта, отговора на властта, съм установил, че именно той се е подвизавал в края на 18-ти, евентуално в началото на 19 век. И това напълно съвпада с писаното в родопски старини от златоградските учители, отпечатано от Стойо Шишков, че в края на 18 век се е подвизавал един българин юнак Делю войвода. Епохата, в която е живял Делю войвода, е епоха на кърджалийските размирици, които са разтърсвали Турската империя доста дълго време. Винаги с едно око гледах какво има писано за Родопите, за Златоград. И като видях, че никой нищо не пише, и то хора, дето това им беше работата, реших аз да взема да напиша това, което знаех. А междувременно, като съм проявявал интерес, бех насъбрал доста материали и прецених, че въз основа на тия материали и на това, което съм слушал, може да се направи книга. Още по времето на робството признателните му съграждани съставили история за Делю войвода, която се съхранявала в една от най-старите черкви в Родопите – Успение на Света Богородица, която се намира в Златоград. Построена през 1834 година на мястото на стар храм, чийто двор се използва за християнско гробище, в нея били събирани всички стари книги и ръкописи, ревностно пазени през вековете. Хората казват, че някакъв гръцки духовник с измама откраднал ковчежето с ценните книжа, в което се намирала и Делювата история. Това станало по време на борбите за независима българска църква, тъй като районът, в който е Златоград, тогава бил под опеката на гръцката църква. В резултат на борбите за българска независима църква на 28 февруари 1870 година бил подписан ферман в Цариград и била учредена Българската екзархия. Година по-късно е построена църквата Свети великомъченик Георги Победоносец, където оттам нататък се съхранявали ръкописи за българската история и народ. Когато Баши Бозука напада Златоград 1913 година, тъкмо след месец-два са навършват 100 години от това злощастно събитие, те влизат в черквата, изпограбват каквото могат и унищожават книгите. По този злочест начин градът губи ценните книги и писания за своята история и великия си войвода. Духът на хората обаче не се е пречупил, защото до днес подвизите на Делю се предават от уста на уста. Делю бил кръгъл сирак, имал е само 2 лели в града
които до последно защитавал. На 14 годишна възраст решава да замине при Вуйчо си в Енидже, днешна Генисея, северна Гърция, за да му чиракува като абаджия. Вуйчо му Кьор Иванов, който бил голям майстор и се ползвал с добро име в града, взел младия си племенник, за да го учи на занаята. Делю бил буен и малко невъздържан младеж, но в същото време много честен. След няколко дребни прояви на младия юнак, Вуйчо му бил предупреден от турците, че трябва да стегне племенника си и да му обясни как стоят нещата. Един Великден, когато е трябвало да останат в Енидже и да работят, защото имали много поръчки за Байрам, мюсюлманите, разбира се, си шият нови дрехи и те са били затрупани с поръчки. И затова не си са отишли за няколко дни да празнуват Великден в Златоград, а са останали в Енидже. И една вечер, било Велики петък, неговия майстор изпъшкал и рекал: този ден не дойде човек от Златоград да ми донесе нови дрехи, да се преоблекат, а утре да мога да ида на черква, да се причестя. Язък, че говех, в смисъл постих целите дълги великденски пости. Делю нищо не казал, но когато всички легнали да спят, в това време Делю става и се затичва към Златоград. Пристига при жената на майстора, събужда, а тя, жената, била приготвила кат дрехи, изпрани, нагласени, готови за майстора. Но нямало кой да ги занесе. Той отива, вижда лелите си, връща се, взима топлата пита и дрехите и се затичва обратно и до сутринта е бил в Енидже. Това се смята, че е легенда. Обаче, като направих проверка с съвременните постижения на бегачите на свърш дълги разстояния, се разбра, че това си е наистина в човешките възможности и Делю е имал изключителни спортни дадености. След като Делю се прибрал на сутринта в Енидже и донесъл дрехите на Вуйчо си, за да отиде на черква, майстора разбрал, че ще си навлече проблеми заради поведението на буйния си племенник. Спречкванията му с властта и отиването до Златоград и обратно само за една нощ, а това са 80 км, му помогнали да вземе трудното решение да го отпрати. Платил му изработеното за 4 години и се сбогували. Когато тръгва да се прибира за Златоград, Делю се е чувствал така с много добро настроение. Защо? Защото първо не му се седяло повече в дюкяна по цял ден да шие абите. Пари има, облечен с нови дрехи, ще почне нов живот. Какъв и той не е бил наясно, но се е връщал с радост към Златоград. Обаче, когато пристига на Алем Тарла, прочутото разбойническо свърталище, там попада на засада. Хващат го разбойници, събличат му дрехите, взимат му парите и му дали кирливите дрехи на единия от разбойниците да се облече. На този разбойник, де го е изпроводил по пътя да върви за към Златоград, му казал: слушай, ако знаех, че има този занаят, нямаше 4 години да работя за 400 гроша. Делю си тръгнал страшно разочарован от случилото се, обхванат от тя, че не е могъл да се защити от разбойниците. Потънал в размисли как ще се върне от Енидже в Златоград без пари и какво ще прави от тук нататък. Осъзнал се, когато видял по пътя си сувария. Делю се престорил, че не е наред и започнал да накуцва. След като войникът спрял, за да му помогне, юнакът с хитрост отмъкнал пушката, която носил суварията. От тук нататък младият Делю вече бил въоръжен и имал идея с какво ще се занимава занапред. Това, че е бил обран от разбойниците, които му свалили новите дрехи, взели му 400 гроша и го пуснали да си върви за Златоград с късани дрехи,
го накарало да хване гората и да се бори с разбойниците, за да пази от разбойнически нападения своите съграждани, пък и другите хора. Но Делю избрал този път. Не да граби тюджерите, търговците, не да граби другите работници, де са ходили на гурбет, а което ограбят разбойниците, от тях да го вземе, като част може би е връщал на потърпевшите, ако знае кои са те. По този начин той се е спечелил голям авторитет сред местното население. Една мисъл не го оставила – нападението от разбойниците. Вече въоръжен, младият Делю решил да отиде в планината и да си отмъсти за стореното. Намерил ги нищо не подозиращи да се смеят, насядали по земята. Делю застрелял единия, а другите се изправили и се вкаменили от уплах при вида на младия юнак. Разбойниците му върнали парите и дори му дали още за нови одежди. Така Делю се прочул с постъпката си сред народа и турските агии бейове. Делю войвода е респектирал не само обикновените разбойници и бейове, но и местните аги, защото те са виждали, че е силен юнак и че в края на краищата той работи за спасяване на населението от тия разбойници, от които централната власт не е могла да ги спаси в тия размирни години. Малвата за Делювите подвизи и прояви за Делювата справедливост бързо се разнесла не само в окръга, но и надалеч. Намерил се бил най-после юнакът, който сурово, но справедливо да защитава българския народ от безчинствата на разбойниците, агите и бейовете, които действали заедно срещу невинните беззащитни българи. Кюрт Ага, един от известните и най-големи местни бейове, решил да привлече Делю на своя страна, като разбрал, че той е голям юнак и никой не може да му се опре, изпраща писмо до Златоградския Каймакамин с 100 гроша и му пише да намериш Делю и да ми го пратиш, искам да го направя баш гавазин, главен телохранител, да ми варди конаците, тия 100 гроша да дадеш на неговите роднини, за да разберат, че съм с най-добри намерения. Прочулият се юнак бил отседнал при двете си лели. По това време единствено те му напомняли за детството и родителите му. От тях разбрал, че го търсят турците, за да го хванат и да го отведат при Каймакамина. Делю успокоил лелите си и им казал да не се притесняват, защото ще се справи. Било пратено заптие да го закара до конака, където Каймакамина го очаквал да му предаде писмото. Като всеки полицай водещ геур, заптието застанало зад младия юнак и го повело към конака. Пристигнали при Каймакамина, който посрещнал Делю с темане и седнали да разговарят. Каймакамина му обяснил за писмото от Кюрт Ага и това какво се иска от него. Заедно с този въпрос, опитният градоначалник решил да повдигне и друг, касаещ българина и неговата любима, Гюлсуме, която била мухамеданка и не можело да има нищо между тях. Делю бързо отменил неудобния въпрос, който в никакъв случай не можел да бъде решен в полза на турския градоначалник. Исканията на младия юнак били да се обърне внимание на нападенията на кърджалиите над населението, а този другия въпрос щял да почака. Делю винаги много хладнокръвно се измъква от сложни ситуации, както ще се види и по-нататък. И така, след разговора с Каймакамина, Делю искал не искал трябвало да поеме за Караолан, съпровождан от едно заптие. Тежко било на душата му, унизително. Мислил си как едно заптие ще води него, Делю, като затворник. За да се измъкне от ситуацията, младият юнак измислил как да предизвика с думи заптието, така че да опре пушката си в него, за да може да го обезвреди. Точно така и станало. Ролите за миг се разменили, безстрашният войвода водил заптието като затворник към Кюрт Ага. Делю войвода става главен телохранител на Кюрт Ага
и войвода на неговата дружина. Така че Дельо войвода е войвода още преди да стане войвода на хайдушка дружина. Кюртага си е бил и разбойник. Той си е имал свои стада, свои ниви, свои аргати работници да му работят, но тайно е гледал да отмъкне я добитък, я даже ниви и пасища от своите съседи. Пращал свои хора да нападат и убират пътуващите търговци тюджери, работници горбечи, които са пътували, за да си търсят препитанието из Беломорието. Дельо войвода не е могъл да търпи това и не е искал да стане съучастник на Кюртага в неговите разбойнически похождения. Той е искал да нападат другите разбойници, да идват да крадат и да нападат. И по този начин са влезли в конфликт. Неразбирателството между двамата стигнало върхова точка, когато сина на Кюртага, нарекал Делю Геор Кюпек. Той разбрал, че това са думи чути от баща му, хванал момчето и го понатупал. Кюртага разбрал, ядосал се и пратил двама от хората си да арестуват войводата, а те само това чакали, защото не харесвали началника си. Тръгнали към Делю, който си почивал под едно дърво, а в това време юнакът чистил камата си и очаквал реакцията на агата. Усетил ги, че идват и без резки движения забил ножа до дървото, пресегнал се леко към пистолетите, които били на земята до него, и когато турците се приближили достатъчно, Делю светкавично се обърнал към тях и застрелял и двамата. Довършил заниманието си и после отишъл при агата ядосан от случилото се по-рано. Турчинът бил сигурен, че с войводата вече няма да го бъде. След като разбрал какво се е случило с пратениците, които трябвало да арестуват българина, агата забравил яда и се разбрал мирно с Делю, всеки да върви по пътя си. Делю се разделя с Кюртага, като Кюртага му дава тескере разрешително да яха кон и да носи оръжие, защото по това време на неверниците е било забранено да яхат кон, като минават през населено място и да носят оръжие. За Делю войвода това не е важело. Делю войвода му поставя условие да не напада християните. Да не напада, а да ги закрили. След като Делю поставил условията си и вече имал тескере, се почувствал истински свободен. Вече можел да обърне повече внимание на ергенския си живот и най-вече на Гюлсуме, която го чакала в Златоград. Делю бил влюбен в нея от детството си. Той я познавал от малък, били израснали заедно и още рано между тях прехвърчали искри. Давал мило и драго само за да зърне красивото й лице и да си поговори с нея, а сега имал достатъчно време за това. На срещите си те разговаряли с часове, радвали се един на друг, били истински щастливи заедно, заради силните чувства, които изпитвали един към друг. Знае се, че Гюлсуме много пъти е заставяна от турците да предаде приятеля си или да го накара да сложи феса на главата си, за да разрешат връзката им. Гюлсуме никога не предала Делю. Напротив, когато му подготвяли засади, тя го предупреждавала с риск за собствения си живот, пазела го е и от предатели. Тя искала единствено да бъде с любимия си и нищо повече. Най-чиста обич между двамата имало, но това е било забранено. Забранява се по шерията. Не може християнин да вземе за жена мухамеданка. Който дръзне да направи това, се заплащало с живота и на двамата. Но те са обичали и Делю много държал на Гюлсуме. Така след известно време младият войвода отново бил извикан при друг богат турчин, Алемин бей. За този човек се носили приказки, че бил добър по душа и помагал на българите. Алемин бей трябва да се отбележи, че е бил свестен човек, за разлика от неговия съсед Кюртага, в смисъл, че си гледа стопанството, като видял, че Делю
е добронамерен човек, не е разбойник, му разрешил да прави каквото си иска. Даже му отворил неговия дебой. Дебой значи оръжеен склад. Дельо, където трябвало, раздавал и пушки на неговите хора, християни предимно, като обяснявал на Алемин Бей, че тия хора действат срещу разбойниците и фактически му помагат от към по-далечни подстъпи да не минават насам разбойници. Именно тогава Дельо добива своята най-голяма слава, защото се явява закрилник и на мухамедани, и на християни от вилнеещите разбойници и кърджели, както е прието да се наричат. По време на службата си при Бея, Дельо не само, че управлявал войската му, а и постоянно помагал на народа в беда. Винаги се появявал там, където хората имат нужда от него. Той много държал на християните и ги закрили от набезите на кърджалиите и други разбойнически дружини. Така народа страшно много го заобичал и то не само в Златоград, а и в околностите, в които се подвизавал безстрашния юнак. При нападение над беззащитните хора Дельо с голяма жестокост убивал противниците си. Макар без числено превъзходство, знае се, че бил единствено с един негов верен човек на име Стоян от далечно село в Родопите. В началото тези битки били постоянни, докато с времето започнали да намаляват, защото злодеите не смеели да се изправят срещу безстрашния войвода. Не нападали краищата, по които действал Дельо, затова той започна да обикаля и да разширява кръгозора си, за да се справи с разбойниците в по-голям мащаб. Създал по места, където е имало християни, въоръжени дружини и ги е обучил как да боравят с пушки, с ножове, така както е обучавал и своите подчинени от охраната на бейовете. Така че той е създал такива дружини в по-далечни села – Манастир, Съченли, Дугай-Хисар. Дугай-Хисар е родното място на капитан Петко войвода и се знае, че капитан Петко войвода е знаел песента за Дельо войвода. По всички български села той е организирал такива дружини, за да могат да се не да се борят толкова срещу Турската империя, а да се отбраняват от разбойническите банди, които са върлували по тези места. Като си има предвид по кое време е живял Дельо и проучванията на Величко Пачилов, както и нещата, които се случвали в териториите по нашите земи тогава, свързваме войводата с Султан Селим III, който точно се възкачил на трона. През 1791 година, 3 години след идването си на власт, султана решава да вземе нещата в свои ръце и да овладее кризата в империята. Знаел за разбойническите набези и че хората му по тези земи заочняли и разграбвали всичко. Той е решил да ликвидира феодалната власт и по този начин да заздрави централната. Султанът изпратил редовна турска войска начело с Бюлюк Башия и в Златоград, където бил един от размирните райони. В Златоград пристига такава рота, начело с ротен командир Бюлюк Башия, който бил амбициозен млад мъж и е искал така да постигне по-големи успехи, като преценил, че ако унищожи християните, в смисъл да ги помухамеданчи, няма да има кой да поддържа Дельо войвода. Това било само предлог, защото той не е можел да не разбере, че Дельо войвода го подкрепя предимно мухамеданите, понеже целата Кааза, околе е била помухамеданчена, по колибите и по селата живеят мухамедани, а Дельо се е криел именно по колибите и по селата, където е могъл да се послони, да намери храна. Дельо разбира за заканата на Бюлюк Башията, разбира също така, че заплашват и Гюлсуме и че един от българите в Златоград е сключил договор с войсковия командир,
да му помогне за залавянето на Делю и помухамеданчването на останалото българско население. Той се ядосал и изпратил послание и на предателя, и на бюлюкбашията, че това, което са замислили, няма да го бъде. И горко им и тежко, ако косъм падне от главата на Гюлсуме или някой християнин. Делю стига до едно много хитро решение на проблема. Решава да напусне хубавата си служба при Алемин бей и да се откаже от хората, които управлявал при него. Алемин бей го умолявал да остане, обещал му, че заедно ще се борят срещу султанските пратеници, но Делю знаел, че няма да стане така. Имал идея точно какво трябва да направи, за да се справи с проблемите. Той заминал за Призрен, където не от дружина арнаути, нарочно не вдигнал българите по селата, защото знаел, че след като разгроми турския аскер, султана нямало да се откаже, а щял да изпрати още, които да разберат откъде са юнаците и да запалят селата им. В това е хитростта на хода му да сплаши аскера, без да поставя в опасност местните. Начало на тая дружина Делю се явява в района на Златоград под връх Костадин. Тези хора са били облечени с тамошно облекло, с бели дрехи, с бели фустанели дрехи, които не носи местното население. И отдалече е личало, че това не са местни хора, а че Делю е начало на наемна дружина. По този начин бюлюкбашията е нямал основание да твърди, че местните хора са се дигнали срещу него, а че срещу него се е вдигнал Делю войвода с наемна дружина арнаути. По този начин Делю поемал сам отговорността и изпраща послание на бюлюкбашията да се откаже от намерението си да помухамеданчва останалите, колкото и да са малко те християни в Златоград и околността. Преди още да плъзне малвата, че Делю е не от дружина арнаути, той слиза от връх Костадин в града с малка част от дружината си, за да покаже на всички, че това е истина и най-вече, за да се увери бюлюкбашията, че с Делю шега не бива. Влезли в града сутринта с цел да бъдат забелязани от някое заптие, което да изтича и да предаде, че Делю е слязал с част от дружината си. Още един стратегически ход от страна на войводата. Така се и случило. Едно заптие, което било на пост някъде из града, забелязало Делю и дружината му, стъписало се и побягнало право в конака, за да разкаже какво е видяло. Делю можел да го убие, но не го направил, за да може заптието да предаде вестта на бюлюкбашията. Не след дълго хората на Делю влезли в битка с Кера и това продължило доста време. Доколкото се знае, арнаутите начело на Делю били по-добре обучени от аскера и турската страна дала доста повече жертви. Битките се водели на различни места из Балкана и били безкрайни. Така се продължило много време. Аскерът не се отказвал. Идвали нови и нови войници. Делю видял, че така няма да стане и разпуснал арнаутите, но все пак постигнал целта си. Доказал на бюлюкбашията, че не е лесно да заловиш Делю, камо ли да го убиеш, и че войводата държи на християните и няма да спре да ги защитава. Турският военноначалник, който също бил много умен човек, решил, че така няма да може да се справи с Делю и тръгнал да търси други начини. Подочул как хората говорят, че Деля куршум го не фата и Деля сабя го не сече. Казали му, че единствено с сребърен куршум ще бъде убит. Същата жена, която изрекла тези думи, предварително била взела с измама сребърна монета на Делю и сега я продала на турските управници. Те отишли да леят среброто при един куюмджия. Това значи бижутер. Този куюмджия се досетил за кого се лее куршума и е съобщил на Гюлсуме. А Гюлсуме пък на Делю да се варди, да не го убият, защото му леят куршум сребъра. Делю не послушал предупреждението на Гюлсуме, че му се лее сребърен куршум, с който искат да го убият,
и се запътил към любимото си място в Златоград, където с часове стоял и размишлявал. Интересното е, че по това време турският султан Селим III видял, че с централизирането на властта няма да се получи и решил по мирен начин да оправи нещата. Той издава заповед за амнистия на всички разбойници и аяни, за да успокои нещата в империята. Когато слезнал в Златоград и седнал на камък, където сега е паметника на лобното место, защото там е било скала, тя стърчала над пътя, била му направена засада, оттатък реката от една къща, един пришелец турчин, обучен, изглежда като снайперист тогава, де се вика, да стрелят срещу Делю. Оня обаче штракнал, пушката му ни фанала, защото те са били пушки кремаклийки. Делю чул, нищо, че е през реката и се изправили и казал: аз се покажи да те видя кой иска да стреля срещу мене. Оня обаче бил хладнокръвен, обучен човек и стрелял повторно и го улучил в сърцето и така Делю загинал. Точно преди Гилсуме да отиде при любимия си, чула изстрел, побягнала към скалата, където обичал да стои Делю, и като пристигнала, видяла любимия си смъртно ранен, легнал на скалата. Със сетни сили все едно чакал да я види преди да умре, Делю успокоил Гилсуме и се сбогувал с нея. И така великият, помогнал на толкова българи войвода, издъхва улучен от куршум в сърцето. След смъртта му, тялото на Делю стояло за назидание няколко дни обесено на дърво. И до ден днешен не се знае къде е гробът му и кой го е погребал. Дали това са били хората от дружината му, погребали го на скришно място, за да запазят честта му от турците, или убийците му, които не искали да се знае къде е погребан безстрашния войвода на златоградчани, за да не могат да му отдават почести. Прави чест на златоградчани, че те са се старали по всеко време, още по турско време, да запазят спомена за Делю войвода. И в турско време начинът за запазване на паметта за Делю войвода е да се приказват легенди и да се пеят песни. След освобождението на Златоград от турско робство, пък е създадено юнашко дружество, това е физкултурно дружество Делю войвода. След това златоградчани правят паметник на Делю войвода. По случай 1300-та годишнина на българската държава, държавата подари на Златоград пък паметник на Делю войвода, сегашния гранитен паметник. Създадаха и традиция в Златоград да има делюви празници, с което, както се вижда, златоградчани продължават да съхраняват паметта за Делю войвода. Отишъл си един велик борец за справедливост, който искал едно единствено нещо – да пази християните и вярванията им и да защити народа си от поробителя. И Делю войвода успял. Историята говори, че след смъртта на войводата не е имал повече помохамеданчвания в района на Златоград. Почти 2 века по-късно този герой се помни и трябва да продължава да е така и занапред. Защото българският дух и чест са несломими, минали през толкова препятствия и перипетии, та чак до днес. Човек без история е нищо.